Знам, че очаквате да се включи с поредната простотия, но този път идвам по малко по-различен начин. Качвам от известно време видеа, пък никога не съм се обръщал към вас лично и днес реших да го направя. Ако успея да помогна и на един човек, то аз ще бъда щастлив. В принцип, всяка година към тия моменти, тия празници има наблягат едни емоции, депресии. Даже въпреки голямото ми семейство ми се е случвало да празнувам чисто сам празниците, ама такъв е живота. Понякога доста съм бил глупав, обаче някой път той се завърта на 180 градуса и започваш да цениш и малките неща, като изгрева, например. Трудностите, пред които си е изправен, те карат да осмислиш доста аспекти от живота малко по-дълбоко и може да се случат неща, които човек не трябва да пожелава дори на най-големите си врагове. Ама както и да е, сега не съм тук да си мрънкаме, да се включвам с идеята набързо да си ядем малко кора, защото знам, че има и други като мен. Живота не винаги е лесен. Борете се, хора. Всеки ден е избор и всеки ден е дар. И може човек да се предаде, да се откаже, но какво ще промени това нещо? Навън е студено, зимата е дошла, денят е тъмен, но ние сме живи и сме длъжни да продължим. Знаете, че всички преминаваме през моменти, когато ни се струва, че не можем повече, обаче е факт, че точно тогава растем най-много. Не трябва да чакаме утре, а да действаме днес, защото понякога не си господар дори и на утрешния ден. Ако днес е трудно, утре ще ни бъде малко по-лесно. Просто не спирайте, не се предавайте и натискайте в живота. Истината е, че точно когато ни е най-трудно, точно тогава е момента да покажем какво можем. Така че кураж на всички, не се отказвайте да преследвате мечтите си, да бъдете по-добри. Не се отказвайте от това да бъдете обичани. Вярвайте си, по-силни сме, отколкото си мислим. Така е устроен човека. Простичко. Бъдете светлина на самите себе си. Това е най-важното. Пожелавам ви едни прекрасни, весели празници, смирение, сила и дано Бог бъде в сърцата ви. Чао!